Не знам, лапнала си микрофона. Къде си го беше завряла? Ми не си го завирай в устата. Сашко каза, че си лапа микрофона и не се е чуло. Не! Yes! Yes! Не! Бате, защо ми е изключил звука на Дискорда? Той е човек, бе! Нищо, аз вътрешно знам, че си лапаше микрофона до сега. И ти ще го потвърдиш. Аха. Не е верно. Не е верно. Е, бати, късмета мами имаш. О, не, не мога. Един път ще запиша нещо хубаво, което... Кой е мой хубавът? Нещо хубаво. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Сашко ще играем Garry's Mod Pedobear. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, тази вечер ще бъда на живо, така че ако искате да си поговорим и да се видим, защото доста време не съм пускал лайфове, може да дойдете в стрим канала, а линк към него ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Омага! Добре! Педо съм! Има 5 педота! И е нормален рунд. Така, 36 човека. 36 жертви. Е, сега започваме. Така. Бе, аз не мога да ходя, бе. Така, първа жертва. Втора жертва. А, убих ли някой? Май ми се привидя, всъщност. Тук в тия тунелчета не. Убил съм двама само. Добре, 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 добре. И сега ги почваме. Елате, сладури. Къде сте? Здраве. Паднах. Аз паднах! И те се хвалиха с мене. Защото се стреснаха. Еми, човек, не съм играл педо от месец. Аз не мога да ходя нормално. Но... По принцип, аз и някак си много бързо ми умърна героя. Ева, така е. А, така. Мас, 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 мас. Пис. Ае, не, остави ми го, това е моето коте! Не го пипай! Е, не, те човек са 50 мечки. Айде! Убил съм трима. Е, те и другите не са убили кой знае колко. Де, ама все пак. О, Соник! Лего Соник, здравей! Раздвижи се. Това как не го убих? Добре, мъртъв. Така. Някъде тук ми се мерна някой. Соник, че гадно малко. Как ме? Как ме трона, бе? Та, фак. Добре, имам 3 минути. Тая, как ме прескочи? What? Не знаех, че в тунела може да се прескача. Добре. Това беше доста полезни инфо. Като цяло поне помагам за убийствата на хората. Останали са 4 живи. Така. Аз как може? Вече 3. Сега обаче докато ги намерим на този голям мап. Опа, лянка. Един, аз убих някой без да искам. Явно през портала, като съм се разминавал. Убил съм 6 човека. 6, 6, 7, 4, 10. Добре съм, добре съм. И то доста добре. Аз съм бедна като църковна мишка. Искаш да ти пратя неща, ти казах, имам. Не искам аниме. Ми, аниме точно не знам дали имам. Дали имаш, бе? Имам някакви работи, ама не знам какви съм. Сега ще видим. Ето го! Ето го, това е тука. Ева тука, господин последен. Сега ще умреш. Мой си. Е, не е мой! О, умря. Да. Но аз го намерих, това е важното. GG! Спечелихме. Ей. Пусна, ма. О, Sonic Speed. Така. Тук има различни модове всеки рунд. Здравей. Малък миньон. Прощавам, просто сутка. Искаш ли...
Приличаш ли си? Абе, мухлян, съм проститутка. Абе, ей? В ролплей героят ти друго прави. Не е вярно! В ролплей героят ми никога не е бил проститутка, само той ще кажа. Ела да те видя, бе, геврек. Умрях. Е! Ти кога почна, кога умря? Еми, доста с грозния герой, нормално. На игра се. Аз съм горе-долу на добро място. Обаче хората намаляват и намаляват и намаляват. Какво се случва, бе? 14 човека сме живи от 35. Те изпопадаха. God damn. Skin cases? Има 4 педота. Едното е убил 9, а другото 7. Какво му стана на този човек? Това педо ли е? Не, не е педо. Добре, ама този бяга от нещо. Леле, 11 човека. Ами на мен целта ми ще бъде да остана жив в топ 5, защото... паднах някъде. Това е асансьор! God damn, извънземното ще се да ме изяде! Леле, сега си прав лайката. Почвам да бегам. А! 48. Ате, виж го, извънземното ми се трупа и ме хвърли. Те си правят гавра с труп. Опушват ме. Оле, Боже, искам бе да видя то с мъжкото той как изглежда. Виж го, човек. Какво ще купувам? Като е клекнал в серо ми яде трупа. Ама стига си го опушил да искам да го... Аха, е така. Ооо. Мале, мале. Гадно извънземно. Човек, той не ходи. Той не ходи да бие другите. Той седи тук и ми... и си играе с трупа ми. Ама виж как, виж как не идва директно за тебе. Шугави се, виж го. Мале, а идва за тебе. Не, отказа се. А защо идваш тук разделеното, като зеленото е буквално смърт? За теб имаше едно, да знаеш. Чакай, стой бе, стой не мърдай, стой не мърдай. Трябва да реагираш бързо обаче, като ти кажа ляво или дясно бягаш. Стой бе, стой там. Съйо бе. Някакъв псува войс чата, така, албиноса влиза, стой. Дясно, дясно, дясно. Беги! Фура прави! Как те настигна? Не знам! Аз съм с Саските, бе. Не си с Саски. Сашко, ето е Саски. Не е Саски. Прилича. Така, и... о, добре, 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 добре. Ей, сега ще ви съсипя с вас. Красота! Добре, без да искам да съм сия портал. Яма виж сега, как съм? Стой. Ей, сега ще виж. С ножа. Добре ли? Кой аз съм по-добре? Педо, да знаеш. Не, не си. Така, първа жертва. Ще видя. О, задръ, задръ малко, бебце. Хо-хо-хо, колко хора! Колко хора! Бибе, ела тука пътпадък. Не ми подскачай. Абе! Кой гоня? Този герой по-добре ли? Май по-добре, а? Ти мене лупи, бе. Май мене лупи. Не, не знам. Смърт. 22-ма. Доста набарах, доста набарах. А, той я тръгна към нея. Аз минавам на отсам. А, малкото соникче замина. Хвърли бобеца. 16 човека. А, шалочето. Не знам как се мотва. А, тук някой в... Преж, бе. Какво му става на тоя? Що се гърчи? Бах ти умреля. Ти още ли си жива? Да. Сега гледай какво става, ще играе цял ден тук в този тъпия сървър. Така. Да мога съм на фърма. А това е друга дупка, аз си мисля, че е една и съща. О, не, прецаках се, нищо. Убил съм 6 човека до момента. Този герой е брутален. Ей! А, убих го и тоя. Добре, прекинах го. Човек, взех си, бах ти бруталния герой. Човек, добре, искаш ли да умреш? Кем си ма? Не, аз съм мъртва вечка си. А, супер. Оп! Припадна! Дори не знаех, че е тука. О! Ще те заколям. Ела бе. Добре. Как, как не умира? Умря. В него бях. Джемовете за кого се ползват? За батл пас. Може да си купиш батл пас джемове. И да си готин. Вече имам 15 убийства. Let's go! 5 човека са останали живи. Само трябва да ги навар... А, то, що изглеждаше, че се едно си е хванал малката...
Саламурена вафличка. Аха, ето ги. Задъра. Къде ще бягате, бе? А, падна. Падна Соникче! Взеха ми Соникчето! Мъртъв! Е пенал. Мъртъв! Така. И останаха трима човека. Ска, дали няма някой във водата, като преди как беше невидим? Не. Има двама невидими. Оп, единя умря. А, ето го единя. Ето го единя, го видях. Опа, падна оп, долу. Оп, айде при мене, право в мене, право в мене. Къде ще бягаш, бе? Къде ще бягаш? Айде, бихме, let's go. GG, супер. Та няма паралакс, нали? Има, ама рядко се пада. Дай легото. Какво си, бе, Сашко? Аз съм Knuckles. Какво ти? Не знаеш Knuckles. Едно малко червеничко. Като октопот. Чек, трябва ме как да ми кажеш как да се оправя ролите пак. Ми роли? Прибих се. Розовото и черното. И аз се прибих. Какво е розово и черно? Какво значи това? Ти що не си за шадъл, че? Защото е много голям и реших да съм този, защото е по-мъничък. О, боже. А къде си ти? Това ли си? Не. Обърни се. А къде? Обърни се. А, това ли си ти, бе? Ехе, ма той прилича на тебе. А, бягай. Само дето това е по-яко от тебе, ама той друг въпрос. Не е вярно. Да, бе, да. Аз съм по-як. Измисляш си. Чай са. А, въй, не мога да се кача на това. Ей, да ме помекам. Я, без такива работи, че ме караш да слагам цензура тука. Съжалявам. Оп, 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 Сашко, я гледай къде съм. Пребих се. What's going on? Ще горе, не ме интересува. И аз пребих, и аз сега. Идва ли някой за мене? Не. Аз се хвърли до тук. Между другото аз съм си купил екстра хелт. А, идва педото зад нас. О, не. Де перота? Трябва спешно да излетя. Трябва спешно да дойде перката! Аре, бе! Добре. Катерия се... Паднах. Махам се от тука. Това няма да се получи. Аз се да подирайте. Ко стана? Ко да е стана? Не знам, каза, че умря, май. Не бе, казах, аз се да подирайте. Как са покетър там горе, бе, психар? Сашко, изключително търновски диалект. Гей, как влезе през вратата. Ти си на 60 хелт, между другото. Махам се. Добре, аз скочих и умрях. Кажи ми как е възможно това. Началото микрофони, лапаш, айс, айс, ще я вземеш този банан. Къв банан, бе, психопат? Айде, то са пак лапа банани. Да. Че го лапна ли целия? Искам ли да знам? Ти ли седиш тук? Аз се чудя кой беше той изтръпналец тук. Точката умрях, дойдох тук на спектейт. Викам, кой е този човек на края на света? Това оцеля! Йо-хо! Това проклетото оцеля, не мога да повярвам. И сега даже е педо! Аз не знам, си режа вените. Сигурен съм. Така. Не да се видя като педо, имам ли как да се видя като педо? Качвам се тук горе. И да видим кой ще ме хване. Аз се пребих. Бързо, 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 бързо. Сашко! Ой. Само ако ми дойдеш. Ой. А така, давай, гони шалочето там. Не, не успя. Не успя. Най-страй. Човек, ти е огромно, ти е луд ли си? А ти ли си дед се върти като пумпа, не някакъв друг е? Оле, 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 yes. Колко хора умряха. Аз бягам тук о ерорите. Бе, той е голям, обаче почваш и да гониш някой определен човек, без да се отказваш. Почти сигурно, че е пътник, остане ако не те аутплейна. Аутплея тук е малко. Оу! Какво? Той откъде? Мале, аз ще умра. Чакай да се махам тук. Той пич откъде? Си стреля, бе! Как да се кача на тъпото дърво? Ой, тази имам кае, сега ще ти хапна газа. О, добре, това тук ми харесва. Ела, ти хапна газа. А, тук има топки, Сашка, ела да ги пипнеш. А, не, аз не вървам такви неща. Да, закални се! Е, но мраза, че добре си.
Добре. О, пита Стив. Важна информация, Алекс Малевски. Сашко иска само бананите, без яйчиценцата. Ами да, може да се занимавам с такова сралът. Ай сега това, на тука ли ще дойде Сашко, да. Ей го, другия Сашко. О, не! Май, аз се пребих. Трябва ли са на моето место? Не. Чакай, че ако има някой зад мене, съм мъртъв. Ай, тук има едно педо. Кадеям! На къде и да се обърна мечка, брат? Мате... Задъра. Просто се откажи. Някой се задави. Тъпа маймуна, знаеш как мразя маймуни? Сега ще убия само, защото си маймуна. Как може да мразиш маймуни, бе? Ето го. Харесвам. Ама това е другия Сашко. Сашко, отказах се. А, видях кой маймуняк си гледал. Чек, много е досаден, той е изрукто гледал. А, е Сашко ли е? Бе, не. Това е другия Сашко. Александър. Айто го другия Сашко. На 80 хелт си. Епа да, защото съм битник. О, на накъл му се виждат топчиците! Какво му се виждат? Мени малки топчици, ръчички и сега ще умра, защото има 6 човека! Oh, no! Да, те ми дойдоха 15 перота. И аз не знам как ме убиха във въздуха. What? Аз бях много далеч от тях, това не го разбирам. Ай, какво е това голо момче, бе? Къв е тоя малугли, дето тича и не го убиват? Оле, инфектът. Ей, това сега ще бъде трудно. Знаеш какво? Що бе ставаш мечка и готово? Не, тук по-скоро целта е да оцелеш максимално дълго. Има 40 човека. Ядим сега. Не оцеля, то е ясно. Оп. Ей сега. Моментът на... Ей сега. Ааа! Е, това почти ме уби! Това ми свали... 112 хелт. О, не. О, не. Това е направено с цел да не се абюзва. Ама... Оф... Не. И то сега защо идва директно за мене? Ако мога да го питам, толкова ли много ме обича? Е, бати, то потопе, добра! Аз съм много... КАКВО?! КАКВО става тук? Какви са тия гущери?! Умирам. АУ! УАУ! САШКО! Умрях. Много кеф. Много кеф. Къде си, мечок? Добре. Умрях горе-долу по средата. Ама тука вреше и кипеше от изроди. Твърде много хора сме за инфектът. Изгубе, пуши. Майкъл Майерс. Той трябваше да го запиша. Оле! Gotta go fast. Да, gotta go fast. Ще е забавно. Да не знам колко ще е забавно, ама чакай сега, имам план. Трябва да направя онова, което не успях миналият път. Хайде, моля ти се. Така. Трябва да застана на ръбчето. Така, на ръбчето съм. Gotta go fast. Докато не започва да ми... Така, така. 90 хелт, 80. Не! Човек, това ме изстреля на най-си хатана! Защо са трипедота, ако смея да попитам? 4 са, което е добре. Това е супер 4. Доста балансирано бих казал. Супер. Аз ще дойда насам към гробищата. Искам да си сменя този скин, защото е огромен. Чакай, ще троля педото, сега ще се фърли към мене. Той се е качил горе. Как се е качил горе? Той е 40 хил достарал. Какво ще бъде и това? Аз съм много дебел, бе! Е, не. Някой му казва. Помощ! Ааа! Сашко! Защо има афаката, които са живи? Това не мога да го разбера. Я съм афаката, кажи ли че. Ааа! Вече не съм. Скочих на главата на педото. Как да се качат тука, бе? О. Оп, добре. Така.
Чай сега. Едното педо ми напокрива. Ай, това е голямо, бе! Мале, те всичките са гиганти. Добре, ще седя шадълчето. Макар и това червено да е доста така... привличащо. Оле, вой, то ми изкара къва, ненормалник. Така. Мецуранчо, падна. Не успя да се качи тука. Този? Опитва се да се качи, обаче не му се получава. Хе-хе. Гати съхнала. Човек, знаеш колко педата минаха по край мен, аз съм в една от сградите. И ти си жива, добре, добре. 15 човека сме живи общо взето. О, този май ще дойде насам. Я да видим. Яба! Залягай, палек. Жива ли си? Да. Жива да не бях. Ага. А, ето го тоя. Не ме вижда. О, този обаче ме вижда. Ей, така ще се скрия въгъла. Човек седя въгъла на мапа. 9 човека оставащи. На 49 хелт съм. Кой ще ме види? Вау. Тя да не ме кикне завка. 8 човека. Това ще ми бъде май... най-дълго оцеляващия трун. Айде, това ще бъде. 7 човека. Мамка, му как ме видяме? Чек, тук се прех. Тук може да скача? Аз мога, ама тук съм бъгнат. Тук съм бъгнат. 6 човека оставащи. 1 минута и половина. Това ще бъде много трудно. 4 са. Дойде ли някой директно към мене? Боже, 5, човек. 4, 3. Аз и още двама. Един напиши Тимур. Името аз чета Тумур. Едното педо умря и другото педо умря. Две педото са мъртви. Чакай, това значи ли, че... А, не, what? Две са живи, добре. Две са живи. Това е много, много добре. Намери се ми на първата победа. Някой движи. Чух движение. Притеснявам се, бат Георги. О, не. Това не трябваше да става. Сашко е! Помогни ми! Бързи ли са? Ами... Настигат ли ма? Да. Не мога да видя. Ай! Ей, на толкова 20 секунди! А виж го другото къде е кемпи, бе! Еми да. Виж го другото къде се е скрило! Къде се е набряло? Сега ще го изкажат, гледай само. А, не, то няма време. Сериозно ли бе, пич? И така, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.